да видим, Ива, колко време има до ефир. Ива, имаш време до ефир. Това става за 2 минути. 37 минути имаме ли? Да го запишем. Не бе, имаме. Добре, кажи като снимаш. Снимаш от 10 секунди. Здрасти! От много време не сме се виждали с вас. Ние сме дует. Дарива. Провал. Това беше репетирано, Ива. Добре, извинявай. Провалихме се, затова продължаваме да се казваме дует провал. Добре. Докато не измислите име. Друго. Но това не е целта на видеото, което правим. Целта е да познаете коя е песента, която свирим и пеем, за да си спечелите страхотни награди от Радио Катар ФМ. Скоро ставаме на 17 години и раздаваме много, много подаръци. Затова поглеждам календара, остават точно 4 седмици до нашия рожден ден, нали Как така? виждаш до там? Ще ти препоръчам очния си лекар. Благодаря. Така, 4 поредни петъка публикуваме по едно видео. Вие познавате кое е парчето, което пеем. Дали не е на изпълнител, изпълнителка, изпълнители или... Не бе, Ива, трябваше да кажеш, че е на любовна тематика. Да, бе, на любовна тематика е. И всеки петък заснемаме по едно видео, защото на 14 февруари е деня на любовта, виното и... Виното! И любовта и виното. Имаме голяма награда. Така. Кажи първо за наградата. Наградата е почивка за двама в СПА и етнографски комплекс Златоград. 2 нощувки, закуска и спа пакет за двама. Всяка седмица обаче някой ще печели... Седмичните победители печелят по... Може ли да кажа и аз нещо? Дай. Ще печели диск на Пачо. Ето за това аз не говоря. Аз ще пея обаче. Почваме. Пълното условие. В текста Добре. под видеото. Вземи си дъх, отпусни глава, затвори очи и си прав. Полегни си, обърни ме на страна, усети топлината върху кожата си. Свали си дрехите или пък шала, изгаси огъня, не се притеснявай. Ти си прав. Ти си прав. Ау! Заболя ли те? Извинявай. Да, сега ще лекувам Дария, спираме да пеем. Добре, надявам се това беше достатъчно да познаете песента, която свирим за вас. Любовна е, много е популярна. Благослови ме, татко. Звучи Искаш като още? кошмарска песен. Но не. Чао! Успех!